Топло и без валежи ще остане времето до края на месеца. Това прогнозират от Националния институт по метеорология и хидрология. Причината за явлението е горещ циклон, който се е разположил трайно над Югоизточна Европа. Все по-краткотрайни валежи и понижение на температурите с градус 2 се очаква в края на седмицата и средата на другата. През следващите дни времето ще остане предимно слънчево, с доста високи температури, ще се повишат с още градус 2 и максималните в отделни райони в вторник и сряда ще бъдат над 40 градуса. Вероятността за краткотрайни следобедни валежи намалява. След средата на седмицата очакваме през страната да премине слабо изразено атмосферно смущение. По отношение на температурите, те ще се понижат с 3-4 градуса, т.е. ще останат доста високи, но все пак малко по-прохладно ще бъде, отколкото през последните дни. По отношение на валежите, атмосферното смущение ще бъде по-добре изразено, тъй като на повече места в страната очакваме да има краткотрайни валежи, грамотевични бури и градушки. До края на месеца очакваме температурите в страната да останат по-високи от обичайните. През повечето дни от оставащите две седмици ще бъде сухо и слънчево. Повишена вероятност за валежи има през периода 18-20, т.е. както вече казах, след средата на следващата седмица и отново през последните дни от месец юли. И кратък поглед към аномалиите в температурите над континента през следващите седмици. Оставаме в региона с най-голямо отклонение на температурите от нормите. Така ще бъде и през седмицата между 22 и 29 юли. Отново ние сме в района, който е с най-голямо отклонение, Югоизточна Европа. И през първите седмици на август тенденциите за времето са да остане със сравнително високи температури.